Здравейте хора, ето Майнко, включвам Майнкрафт. Иначе е малко криво. Първия свят си пускам, няма да игра на телефон, защото там много за неща. Не знам дали сте видяли, правих от тега. Това е дупка към една база. Никой не знае. Вие знаете, но няма ми да дайте. Добре, ще видя. Чакаме да пърнем, защото толкова супа топката. И качваме Емил. What the f... What the... Там аз в ония ден насадих заради бандите. Чакайте, инвентара не ми виждате. Чакайте да махна едно нещо. И... Извинете, че не се вижда много добре инвентара. Принцип кази, ми беше хотел, аз ще ви намеря един хотел, тук бех. Не е добре хотел. Сега ще ви кажа защо. Тук беше хотел. Бум Дрим. Я вижте, я да видим дали съм Дрим сега. Да, пълен Дрим. Аз това не го бе забелязал, че може да се направи, не се бех сетил, да не съм, не че не съм го забелязал, че тази стена, къде направихме лепът, може да е направим тук едно малко мост, че до село там. И трябва тази купа. Тази купа ще стане. Ще едно потек, ще едно... Една купа, какво очакваш? Аз съм много по симетрия. Готово. Ето купа и от нея тъйте. Какво беше? Какво беше? Като се ще напишем. Някъде тук. Жалко е, че няма команд блок. Обирен много се направи. Гледат, ти мислят, че ще има някакъв, може даймонд. Може да напишем табела, ще има даймонти, имат диаманти, и ви доваряме диаманти, тъй като стъпят на тези стрелки. Буквално ще не видят
спалника на зомби, който ще го направя по-късно. Но едната искате ви селото да е под постоянен ред. Трябва ми спална и хора. Спалнера лесно се намираше, ама не знам как се крафтва, само че. Извинете, че тук, ама може да е малко светло от слънцето, ама аз. Чакайте. Здравейте. Ако абонирайте се. Ама, знаете защо искам да се абонирате? Защото искам да ви снимам такова стрим на живо, но не може, защото вие не се абонирате, ами трябва да се абоната за стрим. Така че, ако искате да има стрим, чакайте, че се чудех как да кажам стрим. Ако искате, ако има, абонирайте се. Ако не искате, не се. Защото аз искам да има стрим, защото аз искам да ни е забавно. Ето ги спалне. Монстър спалник. Ето видим къде. Рейд. Скелетен. Скелетен. Чакайте, че между другото пилиджари. Доста интересно. И сега ми трябват 8, 7, 6. И там. И се избирам. Да, рейд. Какво мисля да кажа? Да си запалка да го изгоря. Тези малките ще ги спална. Слагам виличарите. Чакайте, къде са факлите? Къде са? Да. Торч. Малко да. Там така. Мажото. Това отчупих. Тук ще мажото. Значи бялото. Аз мислех, че е жълто. То буквално чакам и то ще ме събуди. Няма как да не ме събуди. Аз си в играта на телефона. Не знам кога го цъкна.
Не мога да оцеля точния момент. Ако бях по-малък, играх World of Craft, а тогава беше по-ужас. Само да видите малко наклонено да бъде, ама спокойно, това е. Че тук имам стойка за телефон. Играх на телефон малко не ме кефи. Защото другото знаеш къде са ти материалите и на български му да. Вижте нещо. Вижте, за да прескочите по едно блокче, в играта, то буквално ти даде скоката. Видиш е така. И те така прави. А сега тук ти сам да си скачаш. Което не е честно. Искам да си намеря дупка, да. Нека да ме там не е. Май. Чакайте, че подложката ми ще падне. Там. Къде е за мишката? Знаете как ще се намерим? Намеря бинокъл. Ходил съм в Нидъра. Миналия епизод май беше. Да, в миналия. Ако се чуете, питате, ходил ли си в Нидъра? Аз съм ходил в миналия епизод. Ако не сте гледали, отидете и го гледайте в канала ми. Това е миналото видео, така че ще... Това не... Знам как ще го намеря. Като взема аметист. Като взема аметист, но ми си показват рецепта. Не за такъв аметист. Не става то. Дай чакайте, че аз не съм ги намерил. Аз още не съм свикнал с тази игра. Аз малко ще гледам така. Извинете, мисля това да е от видеото, защото ще играя Brawl Stars, ми трябва батерия, че ако падне, къде го правя с кълъв. Къде го правя с кълъв. Ще ми падне батерията. Така че, чао.